Иска само да допълня, че всичко това е инициатива, която не е свързана с пари, ход свободен. Затова казах, искам ли да се популяризира играта в футбол. Значи на стадиона абсолютно нищо няма да се плаща като вход, така и хората да разбират, и най-вече от околните градове. Сливен така или иначе са си там, но надявам се от Бургас, от Стара Загора, от Ямбул да има да дойдат хора и така. Просто да се знае да се наблегне. На комплекса Спорт Палас на стадион Хаджи Димитър ще е рождения ден на Дан Човечков. Там ще е основният център на нещата при тенис кортовете, където ще се играят срещите по тенис. В петък ще има кратък изпълком на футболния съюз. Може да е долу. Да, може и долу, да, че каза, но поне за сега няма някакви задачи, които толкова да се появили някакви скандали. Още не е започнало първенството. И ще направим програмата и тя ще бъде разпределена. Идеята е да има 4 двойки, тенис двойки от тях и 4 на джитбол. Тези, които не са силни в тениса, в джитбола. И ще направим, всичко ще завърши в събота на обяд, когато ще са двата финала по джитбол и по тенис. И тогава ще завършат тия тържества по случай да, празнуването на славното американско лято. Сега имате думата за въпроси, ако някой има. На ваше разположение са. Трима. Аз не се спомням да сме обявявали, че сме политически тези неща коментирани, но твърдо, категорично, Родан Лечков си е кмет на Сливен, така ще остане. Ако трябва да перефразирам, да се шегувам, много отдавна съм, може би да го кажа, родил съм се като министър, че да се връщам, няма смисъл в момента. Кога на шегата го казвам. Има други хора, които трябва да отговарят на тези въпроси. Аз категорично казвам не, не и не. Някой няма ли да попита Наско Сираков дали се връща в Левски или Емил Костадинов в ЦСКА? Малко скандали да е. Да отговарят? Направо да отговарят? Направо да отговарят, защото било излишно. Так от тези Левски тръгна нагоре, аз се върли малко да ги пропустиш пак. Не, определено... Искам да кажа, че... Повече от 20 дена не съм разговарял с господин Батков. На този етап не стои пред мен на дневен ред да се връщам в Левски. Искам категорично да заявя, че нито имам пръст в тази селекция, която се прави в момента в отбора, нито съм съгласен с нея. Определено трябва да се каже. Така че ако щях да се връщам, може би нямаше... Или селекцията щеше в Левски да изглежда по съвсем друг начин. Моля? Това са много подробности. Топ спорт ще ги намерите. Колеги, въпроси други? Нещо? Всичко ще... Има хора, които трябва да казват това. Вземаха доста футболисти в Сливен и не знам какво стане. Не, според мен е... Отбор трудно се изгражда, особено с толкова нови футболисти, но трябва да се работи. Най-важното е да се работи много с тези момчета, имат качества, но дано да успеят в един клуб като ЦСКА, защото ЦСКА е така фанелката тежи, както и в националния отбор сме се шегували много. И дано футболистите, които са привлечени, да разгърнат наистина своите възможности. Георги Банов. Аз мисля, че тази година ще е по-добра за Сливен. Кога на шегата отпевахме са останете с футболисти, взимахме нови. Кога на шегата, нека. Искам само да ви кажа, че е съвсем сериозно. Ние в нашия клуб нямаме бърза работа, аз съм го казвал не веднъж. Ангажиране са само футболни хора, всичко така или иначе и финансово, и футболно минава през моето съгласие. И мога да ви уверя, че работим много правилно и най-добрият
атестат и оценка за това, че наистина има толкова интерес към наши футболисти. Тук пак мога да кажа, че ние имаме и пети трансфер на практика в Левски. Въпреки, че се води футболист на Левски, една година го понаучихме малко и сега разбирам, че са доволни от него. Това е добър атестат за нашия клуб. Ами аз мисля, че трябва да се намеси за същия пенър да се намеси и се вземе някакво решение. Планаш? Планаш? Значи има. Не, той не може. И без вратар играхме на световното. Продължиме по това. Удариха го два пъти с топката по себе. Да видят хората, че ние возиме вратари. Колеги, да ви кажа, че в Спорт Палас, в пицарията там на хотела ще, на стадиона ще е ясно всичко по програмата, когато се изясни кои двойки ще играят на тенис, кои на джитбол. И изобщо всички въпроси, които е там, ще има човек, който ще може да ви дава информация и да внася яснота, ако има някакви моменти, които не са ясни. Вкаран ред в хаоса, както е. Да. В организирания хаос, който ни е демонстрирал българският отбор на световното, така че в този дух се смятам да преминат нещата.